op, op. Скоротел тут. Thank you.
statistika většího Milleru. Budám utopněn za toho pata to předky. A ne, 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 ne. Dobrý, Vili, dobrá. Děč tam, kde mě jdem. Bravo, zapra. Bravo, Pesco! Tomas,
Давай, он что-то. А, не там, не там. Блин, блин. Браво. Няма засада. Голова атака, съдята. Съдята, стои за картон, бе. Господин съдя. А, ти беше от Пловдив, чакай, извиняй. Иво, Иво, стига. Стига. Еми, сега чист, мръсен, да сега ще почне и тем напук да свири. Като му подвикваш, няма да стане по-добре. Браво, я сердо. Не там, не там, сердо. Валю, виж. Стой, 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 стой!
Браво, Яско. Добре, добре. Браво, Яско. Аре, Жоро! Аре, му турче! Стига! Браво, браво! Браво за хубавата атака! Как не влезе, бе? Ева, той Жоро добре го изигра, просто шанс. Ваштата.
Ти ще не паднеш на него. Браво. Давай, мы тебе двамата мощники. Не го видя. Арве, Яска, давай напред, стига се чудили. А, Торес! Арве, Торес, ти бе! Много лекичко това. Полу на злато да я бе свила, ма той...
Той не го видя ли, какво? Ари много сте. Честия. Ужас, ари, не го ми ги даде. Виж,
Жоро, Жоро го буташ с ръце. Гол, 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 гол. Не. Хайде, бере, по-добри сме се, зрите ни топки ще ни бият там. Хайде! Само страничните малко. То няма работа за страничните. Оги, хвале, оги! Давай, давай, давай! Е, дълга бъч! Давай, давай! Брат, сам ли бра през? Ай, Севдо, подай вече. Ай, да бери, ти по-добри сме, хайде!
Доспа, доспа. Тя вече беше свършила ситуацията, за кого направи там общение. Да, смисля, но карай. Смисля, че и вънка даже. А, общо. Дарик, кажи ми, избита. Той е зарто шафани, миналия път бяха фана. Ако е фани, се щита, че са. Горе, горе. Ай, те трябва да ставиш. Няма факт. Нали че показах, че трябва това фана? Беше от тия, е, бети, не, бети, ще ги накъсаш, брат. Ако играш. Почва да го пада. Ще ги накъсаш, брат. Колко каза?
чиста лопта, сложно. Моля ви се. Ele é o Bigo, Tchau,